Влади Зафиров след категоричния успех на Нефтохимикс 3 на 0. Влади, кой беше ключовия момент в днешната среща? Ключовия момент се отбелязахме много рано първия гол и оттам ни потръгна така играта. Вкарахме още два бързи гола и мисля, че отбора на Нефтохимикс се предадоха след третия гол. И така и завърши матча, победа за нас. Правейки обзор на втората седмица, успяхте да съберете повече точки от няколко отбори от първата. Какъв е твой коментар за представянето на отбора и готови ли сте отново за отборите от първата седмица да ги посрещате през новия сезон? Да, наистина събрахме повече точки, но ние сме напълно наясно, че във втората седмица има някои отбори, които не са на ниво А група и те си отпадат от първия ешелон. И смятам, че след една добра подготовка ще сме готови за борбата с отборите от първата седмица. Днеска отново страхотна подкрепа от феновете. Доколко може да разчитате на тях и през новия сезон? Ами да, наистина. За пореден път показаха, че са най-великите фенове и се надявам, че така ще продължат и през новия сезон. А те са го показвали, че са го правили всяка година и съм сигурен, че и до година ще е така. Благодаря, успех!